Ези това. Трябва да помислиш. Ези това, брат. Първи или втори? Окей, не знам си кой. Ходите 45 секунди. Две от тренировка сега. Ще те гавря, бро, първото му образование беше раково. Ти си с обратна се зарезба. Аз се ражда като брат, секс, брат и сестра. Разбрани екстази с твоята, влизате в ролята на медсестри. Затова сте съблечени, имаш някакво счупено HTC. Много си изплатан, брат, облякал си се сякаш е твоя пичурецки брат. Бал, аре брат, съзнай се, след малко той ще брои до 12. Чукам ги курвите, бате, какви са ти чупките. Писна ми от курвите, дошъл си братле с наженати вънките. Смотан без, не мога те харесам днес. Екстази, правилен отговор, 45 секунди. Да си бега психопата, часовника му показва сметката за водата. Къде ще те намерят? Копеле ти е във водомера. Педераста, психопата, бега и батка. Аре психи, що си се облякал с терлици? Доста грозно, ще ти влизам, бате, трябва да си постук. Бега и менски, що си се облякал с платненки? Бълък ще те сгазим, всеки път си със същия аутфит. Отивай си цигане, ще те прата на химическо чистене. Доста си ми кух, изглеждаш ми от коша за буклук. Окей. Ей, първият полуфинал. Грамофон, да ви чуя за не знам си кой. Да чуваме за екстази. Според мен гласа на публиката отива за не знам си кой. Хоми? Лична моя грешка, малко се бях разконцентрирал, защото гледах нивата да съм как не успях да чуя цялото нещо. За което съм ти благодарен, но аз внимавах. Добре, аз лично в моите уши, за да бъда наистина ви го казвам честно, не им чух нито половината негово, само за да мога да нагоца нивата. За мен е Хикс, просто защото не мога да кажа. Чух, че повече реагират на него, но аз съм Хикс. Имаме един равен резултат и един категоричен за не знам си кой, нали така? Да. Бог, аз също отида за теб, братле. Ти печелиш първия род, но това Шива Ковара видяхме как има способността да се връща в батъла по много категоричен начин. Ти беше втори, братле, сега ти си първ. Имаш един минут за него. Това е твоя шанс да обърнеш този Шива батъл. Моли публиката да подкрепи и двете МС-та. Имаш 45 секунди, бро. Ей! Под земята ще заробим два шамара и си пращаш влака към Пловдив. Тръг си обратно, ще ти влизаме бълъче гадно. Так искат те, брато са ми противни, защо си дошъл тук с дънките на Стиви? Въобще не ти отиват, пич, що не сложи скини фит? Сложи скини джинс, ваша маля и от тук отиваш си. Психопате, къде си психо? Звучиш ми като битбокс. Ти за мен си тъп гопа, половината ти рун звучеше като мъмбъл рап. Дано да се задавиш с водата, да го лапа психопата педераста. Ще те закопая тук, доста си ми гаден луд. Издаваш само някакъв педерастки звук. Хапни лахмаджун. Лахмаджун? Окей. След мене спис, братле, часовиците са с размерите на птишките. Тоест моя е по-голям,
да ме биеш, ти си много слаб. Екстази какъв е твоя комплекс, че това се бръсне след секс. Аз съм пълен психопат, бръси се след секс, за това си брадат. Ще те гаври психопат, толкова си нисък, а те можеш да ми лапаш прав. Ти си слаб, бро, облякал си се с кроп-топ. Ще те метна от Орлов мост, любими му ютубър, то е Петров Слоц. Кефиш се на машинките, виждат ти се свирките. Шиш. Окей. Свивките каза накрая, не? Свирките. God damn. Да знаеш, че се виждат. Българският език е красив, братле. Една буква и всичко се променя. Ако искате, мога да започнем този път с... Аз искам да чуя публиката отново. Окей, разбира се. Кой мисли, че екстази спечели? Кой мисли, че не знам си кой спечели? Това, което аз мисля, Ти си. след като знаме, че имаме един рунд, за не знам си кой е, и един глас на публиката към втори рунд, за не знам си кой е, че този батъл е Хикс. Той спечели вас малко повече, той обаче по критериите, които аз изключително много оценявам, се представи много добре. Вие извикахте на немалко неща, които той каза, но това, което знам, че той може, като способността, която има и това, което направи току-що, не беше нещо, което впечатли мене по какъвто и да било начин. Имам един глас за него от вас, един Хикс, понеже аз второ искам да го чуя да игра и решаващия глас отива в Холмес в момента. Моля, вкараме на 16 и него и друг вместо мене, защото такова. Тази хип-хоп отговорност. Аз май трябваше да съм първи, много тъпо, брат. Какво мислиш, Хоми? Кур за политическата отговорност, хоми. Гледай сега, за да стане много интересно и аз трябва да дам Хикс, но... Гледайте, дам Хикс, ама ако той си пребе следващия руд и за него дам Хикс, защото принципно е малко повече от другия, но го правя за шоуто, правя го за вас. Хикса ми, аз искам да ги чуя тия момчета още веднъж, защото мисля, че има какво да кажат по въпроса. Не знам си кой. Запомнете какво ви казвам. Виждам, че си ти набрусан, бро. Ръцете са ти в скъсан джоб. Екстази е тъп идиот. Ако не бях аз, нямаше да има и за вход. Много ще ти сторим ся. Носен си ми като твоите сторита в Инстаграм. Успя, брат, за да си го лижеш сам. Първи е успял, екстази на батали си пак и тъпия педал. Часовникът ти е Rolex, ама го кажеш, ти се чуе като Alex. Много си ми смотът тъпиете на батъл, как не можеш и да казваш Р. Брата ти на сръбски е, че гиите ръски са. Чиш. Защото педерас тука, казвам бе, ти не знаеш цялата азбука. Ти ще те разпорим, любимите ти рапъри са Кирил и Методи. Да го тухаш бе глупако, бите даже заедно. Вижда психопатко, изглежда се едно, че си с клипса на желязо. Брато ще те разцепим, не можеш го прикриеш и с широките дрехи. Бегай бе, копеле ще ти отива с размер. То ще те разцепа, дрехите ти да не са от втора употреба. Май не са, брани брат от предната седмица, братленце ще те сцепа са. Окей. Чиш. Хоми, Какво хоми, бе, бате? Ей, Филипе. въпрос аз. Ще се почнем и с тебе. Кой мисли, че не знам си кой спечели? Кой мисли, че екстази спечели? Не знам си кой? Екстази? За мен публиката е равен. Хикс.
После това ще е финал, да се кажа. Аз съм знал, аз пак ако ще преба някой, аз ще пребам, аз си казвам, че пребам по-добре. Вижте сега, комичките го казват. Той така или иначе ще гласува за психопата, за да може да има още едно преиграване, понеже той беше доминант. Което какво означава? Без значение аз как ще гласувам, ако той удължи на неговата хип-хоп дума, така или иначе това ще бъде преиграване. Ако е имало някакви ощетени в тази ситуация, аз също ще гласувам за Хикс, предполагам, че и той. И това е последното преиграване за един финален решащ, за да мога продължим към следващия батъл. Томичка, какво мислиш? Копале, това е като на картата в Yu-Gi-Oh! Грейвярда. Нещо такова. Чакай само. Опитвам се да хвана гласа на всички, гласовете са различни. Нали не си пише с курви в момента, just show. Дали бе! Искаме хора. Окей, добре братле, ще има още един последен рунд. Искам да ви чуя много силно за тия двамата! Шаманче? Къде си ти бе мойски? Братле, ще те разпорим, а пък като времето се спли и на шейка ще повторим. Ще те бие и на сцената в Пловдив и ни свирки с кеглите за боулинг. Той е с най-древните топки. Как се казваше? Сайкопата, ще те закопая, само дай лопата. Май е педерас педала, жена че не ти пуска като банкомата. Ще те бълък сцепим, това не ти е бърз кредит. Няма начин да ти пуснем. Какво ме храниш, че аз съм от Русе? Бълък гнусен, ще си с чупен нос. Ще те отравят в нос. Окей. Пате, много ще те хавря, любимата ти поза е строга господарка. Екстази и якото пое любимата ти песен, Майя, аз съм българче. Ще чуеш те парче, бате, адски тъпо е. Много ще те водим, ръцете си ги вкарай, бате, в моите чубови. Бате, твоята е чукам под бражото отдяло, любимата му песен, Майя, зайченцето бяло. Бате, ти си противок, проституираш в проститутки.com. Право от прочки дом, жена ти си го вкарал, бате, без кондом. Ти си мой бърз пич, жена ти ми го лапа, това е топ сервис. Ще те бие и потето, жена ти батенце, майче е топ ескорт. Смотан си. Фес 500 си, JK Rowling си. Смотан MC, да. Много сила, респект за моя френдо. Ще го правим така. Всеки, който мисли, че екста си печели, да извика сега. Всеки, който мисли, че психопата спечели, извиняваме. Екстази. Не знам си кой. Имаме един рунд, за не знам си кой. И един глас от публиката, за не знам си кой. Публиката е един човек, горе. Не, едно сте overall, но единия за него и от мене история за неговата. Просто по-консистент. Направете много шуми за двете MC-та! Последните двама останали